peça. Minha mãe estuprou uma peça de cueca. Гостът трапеза на гости на моя град Велико Търново 2012 година. За четвърти пореден път сме тук и за пореден път имам специален гост на професионалната кухня. Това е Радослав Машков. Здравей отново, как си? Здравейте, чувствам се добре в този приятен ден. Наистина ден, който като станеш още сутринта, говори така за едно много приятно готвене. Затова така сме подготвили доста интересни, типично местни рецепти за нашия регион. Какво ще я да попитам, какво ще ни приготвите? Аз така обичам да изпреварвам въпросите. Днес най-така оригиналното, което съм подготвил, са едни телешки жили по горноряховски. Това е типично за нашия регион, в гарне ще ги поднесем. Днес съм подготвил типично българска кухня, тъй като аз обичам малко, нали, да изменям нещата. Готвач съм на новите технологии, но никога не трябва да забравяме българските традиции. За мен това е много важно. Добре, да пожелаем успех на теб и на твоя партньор, как се казва той? Как се казваш? Надявам се, че ще бъде много вкусно и приятно за гостите, които ще го опитат. Аз съм сигурен, че ще бъде вкусно. Сега остава да видим и как се приготвят тези вкусоти. Не питай Боме водица, а ще ти Боме да кажа, твоята глупост е земна. Пригладнях. Добър ден! Ние сме от Велико Търново, от ресторанта Сеневци. Аз съм главният готвач на ресторанта. Казвам се Радослав Машков, а това е колегата Станчо. Днес ще приготвим няколко неща, типично българска кухня за нашите зрители. Бавно печен джулан, един зеленчуков сач с пилешко ще направим. Ще направим и ни така типична наша рецепта за нашия регион. Телешки жили в гарния по горноряховски. Колегата в момента гласи зеленчуците. Малко по-късно ще можете да видите и технологията. Така бихме музикали, ще ви предложим доста интересни неща от нашия регион, така че останете с нас, по-късно да видим и технологията. И на празник продължаваме забавленията, като при мен на следата ще дойдаш. Първо града голема, трапеза пъстра простряла, гости честити, честити гости.
не слушат. Слушайте, слушайте, да не кажете после, че не сте чули! Добре, гости на Велико Търново за четвърта поредна година. Ето тук вече можем да видим финала на тези вкусоти, които стартирахме преди мъничко на професионалната кухня. Да ми кажеш, Ради, всъщност, кое ястие, как се нарича, какви са му продуктите и ако имаме някаква интересна история за това, откъде е до това ястие, сигурно ще бъде много интересно да го разберем също. Значи с първото ястие ще карам поред както се е изложен. Първото ястие е типична зеленчукова запеканка, добавен малко кашкавал. Там няма нищо особено, освен подправките. Наблегнахме на доста стабилна гама от балкански подправки. Мащерка, целина, чесън задължително сложихме. Се получи доста ароматно, пъсто и ароматно. Там няма нищо особено. Във второто ястие обаче, типичното мога да кажа, е бавно печения джулан. Тук при нас месата се пекат бавно. Това го знам и от моята баба. Този джулан е печен на около 100 до 120 градуса в порядъка на 6 до 8 часа. Което месото, говорим, няма стресиране, уникално на вкус, крехко задължително. А сме го поднесли с печен сос, картофки, гъби и яйца по-селски. Така, интересно е, също така е много вкусно. Следващото ястие, което представяме като запеканка. Запеканка с пиле, топено сирене и сметана. Тук малко сме усъвременили рецептата, тъй като все пак трябва да вкарваме нещо ново. Вътре типичното е пилето, запържено, пак гама от подправки, аромат на прясна мащерка. Много обичам подправката мащерка напоследък, особено когато е прясна. Особено когато е прясна, да, няма равна. Няма равна подправка. Тук в гарнето една типична рецепта за Търново, споменах в началото, вече може да я видим в готов вид. Това са едни жили по-горнояховски, които изглеждат доста интересно и пикантно, тъй като рецептата е типична за горнояховци, също и в Търново се готви. Тя се приготвя в гарне, тук, нали, което коментирахме по-рано, неже няма месажер с огнище, така да го кажем. Готвихме ги в това гарне, имитираме това нещо, тъй като долу може да го запалим, то да гори, също ще се получи. Типично там са жилите. Тези телешки жили са уникални. Човек, който е такова нещо, начинът на приготвяне с цели гъбки, цели лучета вътре, морковчета по-недо нарязани, лук, пепер и с още съответно. Да, в този край. И сега в момента е сезона, разполага с тези зеленчуци, да ги намерим преста. Следващото е зеленчуков сач. Тук е интересното, че готвихме направо върху сача без никаква друга обработка на тиган или в фунт. Всичко се готви бавно на сача, като керамиката си отдава своето влияние за гозбата. Има също малко чесън вътре, магданоз и кашкава отгоре за финал. Домашният хляб, който сме изложили, направихме малко по-рано, тъй като тук нямаше имаме възможност да направим два пъти втасване за времето. Нали, ще бъде така добре тази гама, този хляб с тези ястия. Днес сме типично българска кухня. Аз искам още веднъж сърдечно благодаря за твоето гостуване на професионалната кухня и за това, че представи ресторанта Сеневци на гостите и на жителите на Търново, както и на пъста трапеза. Благодаря ти още веднъж, пожелавам успех, защото ти си един от готвачите, които така работят много активно за развитието на българската кулинария. Така че пожелавам ти успех и до нови срещи. Благодаря. Благодаря. Ни кончи.
Thank you.